Здравейте, скъпи зрители! Днес в първата част на фолклорна трапеза ще излъчим втората част от заснетия видеоматериал «Стария Несебър». Екипът ни пребивава там, за да филмира за вас тази годишното издание на фестивала на меда. Събитието се проведе от 25 август до 9 септември. Организатори са Община Несебър и Националната браншова организация Български пчеларски съюз. В миналото издание на фолклорна трапеза излъчихме само част от интервютата с изложителите на мед и медни продукти. Днес следва продължението. Вижте и чуйте! Казвам се Симеон Тодоров и аз съм от София, но то по-право да питате откъде са пчелите, защото те са на 4-5 пчелина, почти в цяла България са пръснати. Значи едната база е Рашково, село Рашково, Ботевградско, другата база е Лозен, равно поле, Нови Хан, на Софийско. Когато човек има повече райони, може да предложи повече видове мед. Както виждате, от единия край е магарешки будил, от другия е кацата и горски билков. Много хубави медове. България има разкошни медове. Както виждате, всички чужденци, особено тези, които разбират от мед, купуват и то много добре тук е меда. Колко време се занимавате с производство на мед, с пчеларство и кой ви запали? Ами повече от 15 години се занимавам и стана съвсем случайно, просто от сменяне на много бизнеси, накрая реших да съм в бизнес, дето няма хора и няма банки, се ориентирах към нещо, което е традиционно е било дълго време за българите, много традиционен занаят, това е пчеларството. Ние, просто България е била известна с пчеларството си. Кой ви научи? Тук е станало много интересно, защото аз обиколих цял свят да се науча. Реших, че нали, ще обиколя света, ще взема най-доброто и ще го приложа в България. Да, ама не става. Ние сме особена страна с особен вид пчеларство. Накрая се запознах с Костадин Яков от Пловдив, това ми е учител и се оказа, че напразно съм обикалял цял свят. То било в България, истината. И той ми е учител. Казахте, че няколко вида мед предлагате. Кой така по-специфичен бихте ни представили? Значи, вижте, от различните краища меда е различен. Примерно, акацията, горската акация е много светла и много добра. Много плътна, 16% водно съдържание. След нея пчелите носят, минават през липа, минават през капина и се получава един горски мед, който е уникален. Направо ви казвам, България е известна не толкова с видове си мед, колкото с букета като мед, защото нашия мед е най-плътния. Ние имаме 4800 билки на територията на малка България. За сведение ще ви кажа, че европейската част на Съветския съюз има най-повече от 1600 билки. Това преплитане на климат, географско положение просто ни дава различни микрорайони. Ние имаме толкова много видове мед и смесени заедно стават най-добри. Може би най-доброто, най-плътния мед имаме в Европа. Обикновено нашия мед го изкупуват западните фирми, за да подобрят качеството на другите видове мед и така го смесват. Ние имахме един български апитерапевт, който се казва Емир Младенов, който беше много голям, предложен е даже за Нобелова награда. Един ден го питам, Стиле, кажи, кой е най-хубият мед? Вика, Симон, видиш ли, ако събереш всички медове на тази маса и ги смесиш, ще получиш най-хубият мед, защото има най-много билки и всичките билки са лековити нашите. Колко мед се добива от един кошер, от едно пчелно семейство? Вижте, много е различно. Значи, в България, Северна България, може да добиете и 100 кг. Но тези медове са обикновено от рапица и слънчоглед. В другата част на България, където медовете са липа, каци и такива, обикновено вадат между 20-25 кг на кошер. Не е толкова важно колко килограма мед се вади, да ви кажа от кошер. Важно да е качествен. Разбирате ли? Това може би е най-доброто. И аз винаги съм казвал, значи
пчелара като отвори кошера, нали, вътре има складиран само мед. Това значи, че пчелите, това е нещо, което най-трудно го добият и най-много им трябва, ние точно не го взимаме. Аз се опитвам да свалям всичко друго, нали, прополис, восък, прашец, всичките тия неща, пчеломлечце дори вадиме, меда съм го оставил за най-накрай. В класацията ми е на седмо място. Другите продукти са също много важни и също много полезни, стига да знаете как да ги добиете и как да ги преработите. Много е важно хората да знаят, че пчелните продукти не трябва да превишават 35 градуса, защото тогава всичко, което пчелите са хванали, те хващат слънцето, вятъра, природата, вътре има етери, естери, липиди, над 35 градуса просто се разтварят в природата. Търпи на студ пчелните продукти, търпят на студ, дори на замразяване, но не и на прегряване. Трябва да ги пазим, точно повтаряме движенията на пчелите до 35 градуса в кошер. Искам да ми разкажете малко повече за мановия мед. Мановия мед е... Значи всички медове са нектарни. Цветето цъфти. Ще се опитам да ви кажа. Примерно едно дърво е цъфнало, има да кажем 100 000 цвята. Пчелата минава и опрашва него. Това е връзката. Едното дърво не може да отиде при другото да прави любов. Пчелата прави любов между тях. И затова те я поддържат. Но когато пчелата отиде и опраши едно цветче, значи той има отдолу един нектарник, който дървото и плаща или я черпи с нектар. Като го опраши, той стегля нектар и го праща на друго цвече. И затова няма празен курс. Пчелата минава отпред, тя не каца всякъде, знае къде да кацне и къде не. Това е обаче нектарен мед. Всяко едно растение има нектарник и дава нектарен. Всички медове са нектарни, с изключение на мановия. Мановия мед се получава от едни капки по листата, даже на бурканите, после ще ви покажа етикета, са снимани самите капки. В цял свят мановия мед е известен като гръцки мед от ела, защото се добива предимно от иголисни дървета. В България има една аномалия, има три вида дъб – цяр, благун и драгун. И в България мановия мед, който е известен в Странджа, е от три вида дъбове. Обикновено благуна дава най-много, нали? И най-много мед, просто като станете под него, то вали. Три вида мана има. Едната е, когато, да кажем, нещо нарани листата и дървото да се защити, се облива с един сок сладък. Другото е при природна аномалия, когато, да кажем, е студено и много топло и се получава парников ефект. Дървото, за да не му изсъхнат листата, отново се облива. И третия вид е самия жълт, го надупчват едни малки такива вредители и там изплъска. Иначе маната е от листа и от това нещо. Най-интересното при него е, че той има много минерали. Има антиоксиданти, които сега, когато вие поемате неща, и част от тях организма не мога ги преработи да ги свърли. Антиоксидантите са тея, които се връзват с тези неща и ги изкарват от организма. Той е така наречен модерен мед. Изхвърли с антиоксидантите си ненужните неща от организма и е много полезен. Сега ние водихме 8 годишна битка, водят колегите от Странджа с Манол Тодоров. И Мария Габриел ни помогна, министъра на земеделието също се включи. България ще има защитен вид, деклариран географски район Манов мед, което е много добре да се знае, че това е само в нашата страна, наистина е в нашата страна и наистина е много ценно. Произведено в България? Да, нещо такова, като марка просто ще бъде. Както защитен горноряховския суджук, така ще бъде защитен и Мановия мед. Thank you.
как спечелихте наградата Пчелар на България през 2009. Има купа за два. Да. С какво? Вижте, този приз е от 99-та година. Първият носител на този приз е бай Кирил Киров от Несебър, който организира изложенията. Значи, за да станете пчелар на годината, не е достатъчно само сте пчелар, а да сте допринесли с нещо много за пчеларството в България и по света. Значи, това, което е събрано, значи от 99-та година до сега сме 2018-та, това са 18 човека, 19 вече, пчелари на годината. Това е цвета на българското пчеларство. За да влезете в този клуб, просто е много трудно. Трябва да отговаряте на много изисквания и да може да останете членове да ви приемат, защото не всеки може да стане. Аз по една случайност, преди да стана пчелар, бях, нали, така в много технически ден, бях главен механик на комбинат, после работех дълго време в техническа дирекция в Министерство на химията. Доста лесно ми беше да направя следното нещо, специален кошер, специален прашец уловител за добиване на пчелен цветен прашец. И допринесах много не само за България и за света, за развитието на пчелен прашец, защото хората добре познават меда, но другите продукти по-непознават. А след меда по добиви прашец е доста така в кошере и трябва да ви кажа, че аз на година вада между тон и половина и 2,5 тона цветен пчелен прашец. Като отидахме в Швейцария на една екскурзия и като пак такава пчеларска, се оказа, че всичките пчелари в Швейцария са извадили 600 кг. Смятайте за какво говориме. Нали, продукт, който е ценен, сега всички колеги имат. Това нещо е в България, е нещо като наша запазена марка. И аз на доста хора помогнах, къде с лекции ходяхме четене, къде правихме оборудване, къде правихме прашец ловители. За да могат пчеларите си повишат добивите, да, нали, да могат да останат тия пчелари. Не само на мед да разчитат, защото не всяка година има мед, а прашец се вади буквално всеки ден. И това е едно допълнително перо. Ако меда е въглехидрат и то е енергия, прашец е всичко останало. То е витамини, белтъчини, протеини, аминокиселини над 24 вида. Трябва да дадете тонове зеленчуци и ги набавите, пък то е концентрирано това нещо в тея малки пакетчета, които виждате. И човекът, като го ползва, повишава имунната система, повишава имунитета си много. Той регулира. Има един витамин П в него, който е много ценен. Той омекотява стените на кръвоносните съдове. Те му казват витамин на младостта. Връща младостта назад, да. Има ли значение дали кошера ще бъде дървен, тъй като сега и керамични кошери вече има, навлизат в Търново, има, т.е. в Дебелец, да, Иновацион Тех, да, произвеждат ги, кажете за това. Значи, познавам колегите, познавам какво произвеждат, имайте преди, че пчелата, вижте, ако напишете една книга за живота на Земята от 400 страници, пчелата присъства на тия 400 страници, човека ще присъства на последните 7 от тях. Тя се приспособява към всичко. И невероятни са пчелите, са много големи биофизици, биохимици, знаят какво да направят, знаят как да направят и знаят как да оцелят във всяка среда. Могат и в керамични кошери се гледат, могат и в полистиролени, сега гледам напоследък полиуретанови такива. Най-добра е в дървото, защото по принцип в дървото пчелата живее от край време. Даже на времето те са живели в хралупи. Те са просто част от природа. Дървото също има жизнени сокове и поддържа влажността, даже им помага. Те живеят в живи дървета в хралупите. А пък дървените кошери ние гледаме се доближение максимално до природа. Те могат да се приспособят към всичко. Във всеки един материал те си го изолират и живеят вътре, правят средата. Не знам дали знаете, но там едно пчелно семейство се състои от търти, майка и пчели. И то е жив организъм цялото. Поддържа 35 градуса и влажност 85-95%. Когато прави пчели, имитира отробата на животно. Това са същите параметри, които има човек, които има всяко едно живо същество. Нищо, че са насекоми, те живеят като едно същество.
Разликата е, че те сменят всички части за разлика от човека и са вечно млад организъм. Докато човека не може да си смени костите, те правят и това. И главата му сменят и очите. И затова, като умре някоя пчела, не е фатално. Като пример ще ви дам седно на човек да му падне мигла или косъм. Те се подменят на 35 дни. Те са уникални същества. Ние сме на гости при тях. Аз като отида до кошера, казвам на колегите, да знаете, ние сме им на гости. Не дайте да им се налагат. Просто бъдете с тях. Как да ви кажа? Значи аз като гледам кошерите, все едно танцувам с тях. Ако направя крачка напред, те трябва да направят назад. Ако те направят напред, аз трябва да направя назад, като танго е. Човек с добър пчелар, трябва да се научите да танцувате с кошерите. Казвам се Стефан Спасов, земеделски производител съм от Гоце Делчевско, село Новоляски сме, община Хаджидимово. За коя година поред участвате на това изложение? Аз участвам за втора година на изложението в Несебър. С какви продукти? С продукти, които са характерни за нашия край. Това са билки, които събираме от южната част на Пирин планина и има такива останали натурални неща, които ние си правиме лично, които се предават от поколение на поколение и включително и малко мед събираме при нас, планинските райони е по-малко. И преди да ми разкажете за билките, бих искала да започнем от меда, от борови връхчета, боров мед. Да, то е по-правилно да се каже боров еликсир. Това се прави по стара рецепта в нашето село. Извлича се състава на боровите връхчета и на зелените шишарки, когато са малки, и става много полезен боров еликсир, който се препоръчва при кашлица, бронхити и зимата, урегулира работата на храносмилателна система, гастрит и такива стомашни заболявания, като продукта може да се ползва спокойно от малки деца зимата при болно гърло, защото е изцяло натурален. Просто това са все натурални продукти. Искам сега да ми разкажете и за билките. Какви са и какво е характерно за тях, как се използват? Билките в нашия край, голямо е биоразнообразието на южната част на Пирин планина. Това, с което се гордеем и характерно за нашата част, това е една изцяло българска билка, която в целия свет я има само на Балканския полуостров. Тя е балкански ендемит. В нашия край се казва пирински чай или Алибутушки, защото местността е Алибутуш в планината Славянка, която е на гръцката граница, а в Родопите е известна под името Мурсалски чай, защото е от местността Мурсалица на връх Мугла, където се намира. За какво се употребява? Като цяло всички билки са много лековити, но в нашия край на тази билка и казват билката за всяка болешка. Има много богат състав от 22 микроелемента от първостепенно значение за човешкия организъм. Една от малкото билки, която може да се дава на деца под 3 годинки. Не всяка билка се препоръчва да се прави чай, нали, от нея за малки деца. Подсилва имунната система, мощен имуностимулант. Традиционно в нашия край се ползва при кашлица, бронхити, астма, въобще такива възпаления на дихателните пътища. За бъбречни заболявания, пречиства черния дроб, за отделителната система, нали, при урологични проблеми също е полезна. Няма да изброявам повече, урегулира кръвно налягане, защото, нали, ви казах. Имаме информация, която мога да ви дам директно от нас, защото преди 5 години бехме единствената фирма в България, която подписа договор с немска лаборатория за по-задълбочено изучаване състава и действието на билката като нетрадиционна за Европа. И след 3 годишни изследвания установиха, че подобрява паметта и за това нещо вече има патент в Германия. Българска билка. Да, и то българска билка. Значи искам да ви кажа, че тя е балкански демит, защото има латинското име на тази билка е Сидеритис кардик. В Турция също има Сидеритис, но е с нещо друго си отзад. Не съм запознат точно и там. Примерно самата билка има 3-4 пръстенчета. При нас, както виждате, е плътно. В Албания също има Сидеритис, нещо друго си, разновидност на това, на тази билка, но там пък тя е много слаба, като магданоз, като изсъхне така тъничка. Затова я казвам, че Сидеритис кардика си е точно за Югозападна България. Какви други билки предлагат?
Ами имаме различни видове. Тя всяка една си е характерна с някакви лечебни свойства за като цяло в организма, но предимството на билките, че те, когато се пие чай от билки, те атакуват точно каквито болешки има, нали? И вече зависимост от състава и етеричните масла на самата билка, може да се ползва за различни видове проблеми в човешкия организъм. Но това са билки, които се ползват традиционно като чай, като е хубаво да се знае, че билката най-добре се излича състава на топла баня и с запарка. Като е хубаво съда да е захупен, за да може да не се изпарят етеричните масла. Има няколко доста важни неща, които трябва да са спазени, за да може една билка, като се пие чай, да пиете истински ароматен и с полезен състав. Това е степен на цъфтеж на самата билка, часова зона, в която се бере, при какво време се бере, след това как се суши, как се съхранява. Това са една част от стъпките, които се спазват, за да може, като си закупи клиент, да пие истински чай с полезен състав и аромат. Иначе всичко друго е само горещи води, мога да ви кажа. Смилането само на една билка унищожава 30-40% от състава. Как може един човек да е сигурен, че наистина купува нещо качествено, освен ако не е от производител? Доказано. Този въпрос как да ви отговоря? Ние, по принцип за мен, ние за това сме дошли от толкова далече. Директно представяме си продуктите на хората. Ние нямаме големи количества, ние не можем да зареждаме хипермаркети. И за това хубаво е, че от няколко години станаха популярни фермерските пазари, на който директно истинския производител или истинския билкосъбирач и тези неща, които си правиме, да ги представя на клиентите, да им обяснява защо са по-добри, нищо, че са по-скъпи, защото това е вложено тук много труд, спазени са много неща, ние сме също и биосертифицирани, което изобщо не е лек път и както много хора си мислят, биопроизводство, махни го, нали? Това мога да ви кажа, че се спазват, говоря за истинските производители, много неща, за да може един продукт да бъде наистина натурален и на тези фермерски пазари, защото ние това не е еднократен пазар, като се появиме втори път, ако има проблеми, просто политиката на самите организатори е така, че който почва да прави, нали, такива, да представя, да продава некачествени продукти, просто го отстраняват от пазара и така вече, нали, остават истинските производители и така можем да си представяме и продаваме продукцията и по този начин да можем след това да си издържаме семейства и да реинвестираме в цялата работа, защото всичко е плод на много труд. Няма лесни неща при собственото производство. Като свирки свират, мамо, като топа, топа, я кажи ми, мамо, на колко съм годен, като свирки.
Казвам се Пейо Пеев, псевдонима ми е Миткалото, на 85-86 година. Роден съм 6 април 33 година. Разкажете ни какво ви свързва с пчелите. Израсал съм като дете между пчелите. Когато съм се родил, баба ми, тъй като е починал един мой брат на една година, е дала кошерина, през която съм прекаран. Това е плетена тръвна, се нарича. Съм прекаран от бабата Цека, която е Цветана. Баба Цветана е бабувала при моето раждане. И съм единственият в България, може би в света, свързан с пчелите. Какво е за вас пчеларството? Как се е развил през годините? Разкажете ни. Ами вижте какво сега. Пчеларството трябва човек да го носи в сърцето си, да обича пчелите и да работи за развитие на пчеларството. Така го виждам аз. Условията са трудни и тежки, много болести излезаха по пчелите и атмосферата е замърсена и това дава, така, съкръщава до известен степен живота на пчелите. Самия Айнщайн е казал, един гений, знаете, ако загинат пчелите, 4 години след това загива човечеството, което е пълна истина. Другия гений, който се е произнесъл за пчеларството, това е Лев Николаевич Толстой, който е казал, пчеларството е поезията на земеделието. Аз съм израсъл между пчелите, нали, и пиша от 35 години на пчеларска и гражданска тематика. Молитвата на пчелар, нали може? Да. Мили пчелички, бъдете добрички, при вас идвам чист и спокоен, да ви помогна, да има за вас, да има и за мен, амин. Пчеларския марш. Родени сме под знака на пчелите. Затова пчелите ни обичаме, на тях живота си ни вричаме.
И ако има райско кътче на земята, знайте, то е при пчелата. И казахме на своите деца, пчеларството е свято нещо. От древността столетника Хипократ ни завеща, медът е приятел на стомаха. Пчелите нектар събират, пчелиците в мед го преработват. Медът храна е на пчелите, храна лекарство за човека. Яжте мед, бъдете здрави, бъдете здрави и щастливи. И нека наркотик за нас да бъде пчелната отрова, тя здраве, радостни дарева. Нам са нужни млади елитни майки за семейства силни, семейства силни и медодобивни. И когато златен дъжд завали в центрофугите ни, тогава най-щастливи сме ни. Родени сме под знака на пчелата, затова пчелите ни обичаме, на тях живота си ни вричаме. И ако има райско кътче на земята, знайте, той е при пчелата. Пчелата, резервата и бюрократа. Мила пчеличке, кой не те допуска в резервата? Та нали преди мен човека Господ Бог изпратил те на земята и с труда си ти красиш земята? Мили дядо Пею, бъди спокоен. Нали Господ Бог дал ми е крилата, с тех ще влезна в резервата. В резервата не ме допуска бюрократа. Той, бюрократа, е паразита на земята. Благодаря ви за вниманието. Има още други. Може ли да ни кажете за кой път участвате на това изложение и с какви продукти? Ами основно участвам с булба само, защото пчели нямам в момента. Гледам на дъщеря ми три кошера, а иначе сме стигали с майка ми, която беше по практиката професор, потомствена пчеларка, до 77 кошера. Но това е в Северна България, на 500 декара акациева гора, сееха слънчоглед, кориандър и това е. Но унищожиха ми пчелите, запалиха къща, имаше с две стаи, нормално изградена. Ами, какво да ви кажа, истории наши български. Може ли да ни покажете този мехлем и да ни разкажете за него? Това е мехлемът, който е рецепта на повече от 100 години с описание за кожни проблеми. Това са изгаряния, измръзвания, хемероиди, напукани пети, ръце, екземи, даже кървящи венци, нали, мажат си венците, които са ма питали, и други общо заболявания, залежката, протривка, декубитални заболявания, широк спектър на приложения. Издаден ми е патент, търговска марка от патентно ведомство за този булбалсам, като са чакал одобрението на комисия от двама лекари и одобрението на професор Връбка Рубецова, която отговаряше тогава на времето за нас, народните лечители. Това е 2008 година. От кого знаете тази рецепта? Ами тази рецепта я знам от майка ми, а тя я научила от моята баба. Рецепта на повече от 100 години от мед. Само мед ли има вътре? Не, мед. Пчелни продукти, това е восък, прополис, съвсем малко, 5% мед и други вносни продукти има. Нали, като аз съм се стремял всичко, което дава положителен ефект за подобряване лечебните качества на мехлема, да приложа. Вие подобрявали ли сте го или го правите така, както сте го научили от вашата майка? Как трябва да се подобрява? Няма начин, трябва да се подобрява, защото нали, изменят доста параметрите. Основното е нали, това, което са пчелните продукти и вносни продукти. Нали, оригинала и плюс това, което да подобри качествата на мехлема. Но всичко е естествено. Естествено, то е биологично чисто, даже го използват за бебетата, за малките деца. Млечница, когато получат децата,
майките си мажат, нали, да чучи детето, маже го с булбалсама, детето като суче и мехлема помага. Това в моето село на медицинската сестра, която отговаря за прегледа на бебетите, съм дал мехлем и го ползват. Значи, да. Може ли да отворим една кутийка, за да покажем на нашите зрители? Може, разбира се, заповядайте. Това е булбалсама. Помиришете. Това е лавандула, да. Това е лавандула. Има и с лимон, с мента, но основното е лавандулата, защото и самата лавандуловото масло, което слагам, то има също много силни лечебни качества. И по този повод съм добавил лавандулата. Сам ли си приготвяте, си берете билките? Ами, вижте какво сега. Те билки почти то. Пчелата, като ползвам прополис, като ползвам восък и лавандуловото масло, това са все природни такива продукти, чисти. И няма нали, там разни други химически елементи при производството на разни козметични такива мехлеми, защото прочетах в детската козметика има много химия, а тук е чисто натурално от пчелите. След срещата ни с изложители на мед и медни продукти от различни региони на България, сега Фолклорна трапеза следва да продължи с рубриката Етнонаходка. Време е да ви представя фолклорната певческа група от Елховското село Бояново с ръководител Атанас Палов. Съставът е златен медалист от 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Среща отново в град Поморие в дните на Световния шампионат по фолклор. Да уточним първо за зрителите, за кой път съставът участва в шампионата? За шести път участваме в шампионата на Еврофолк. Изключително сме доволни. Винаги завършваме с много добри отличия, с сребърен медал. И сега вече тая вечер беше и върха на цялото ни изпълнение. От толкова години успяхме да стигнем и до златен медал, което сме особено щастливи, весели, разбира се. Как приемате конкурентния принцип, на който са изградени тези шампионати? Отразява ли се добре върху работата на съставите?
специално за вашата работа? Да, категорично. Значи не може при един такъв добър стимул, така да ти е оценен труда, да си постигнал нещо, да се радваш на постиженията си, всички твои близки, да бъдеш истински българин, да обичаш фолклора, да обичаш традициите и обичаите, създадени от наши прабаби, прадядовци, деди и така нататък. Това е нещо неописуемо радост за нас и както аз, така и целият колектив сме изключително щастливи, че днес постигнахме едно от най-добрите си постижения в Еврофолк. Мотото на тази годишното издание на шампионата е фолклорът, споделено познание, минало, настояще, бъдеще. Как го толковате? Ами, разбира се, имаме младо попълнение, около 5-6 момичета, съвсем малки, на 17-18 години. Даже имаме по-малка, една 15 годишна, която сега не може да дойде. Ами, имаме добра... заинтересовано е младото поколение. Аз и така като наблюдавам телевизията, изпълненията по фолклорни събори, надпявания и така, правим впечатление, че много млади хора се включват най-активно в българския фолклор, което е изключително добра позиция на този етап за запазване на българското, което е едно, може би, от най-важните неща. Нека да поговорим за фолклора от село Бояново. Конкретно тази вечер какво представихте от него? Тази вечер ние изпяхме две тракийски народни песни, двугласово, с съпровод на изключително добър оркестър. Бих казал професионалисти, защото гайдържията, който свири тая вечер, е лауреат на златен медал. И един много добър професионалист, гадолара също, акордиониста. И защото всички са много добре относно фолклора, много добре сложени на място, абсолютно засвират правилно. Тая вечер изпяхме две песни и едната беше на мегданско хоро. Първата песен, която изпълни хора на читалището, беше Насъняна от крадена. Това е много стара песен. Ние обработих малко двугласово и успяхме да я направим както трябва да бъде. Трябва да кажа специално за тази песен, че ние сме я пяли на много места и винаги, когато я пеем, хората на аплодират, поздравяват на и слизайки от сцената, винаги казват, че това е една много хубава българска народна песен, която ние това нарадва, разбира се, ще продължаваме да я пеем. Тази песен от село Бояново ли е? От кого я знаете? Тази песен сме я чували и в Бояново я пеят, но аз съм я чувал специално от други места. Втората песен? Втората песен Тръгнала е Радка. Това е също тракийска народна песен и нея съм я чувал от друго място. Пей се едногласово, но аз се направих на два гласа и така успяхме да се справим с нея. А третата песен Задали ми са задали, Кана Бунарски зборови. Това е песен, която е типична за Бояново. В нашето село преди много години в събота винаги е ставало голямо мегданско хоро на Мегдана и са пеили такива песни без съпровод на музика. Просто на групи са отпявали песните с много богато съдържание. Ако някой се вслуша в съдържанието на песента, значи има песни, които се говорят за любов, за изневяра, за някакво преживяно радост, за някаква преживяна мъка. Аз специално тези песни ги заучихме от Бояново, от старите възрастни жени, които аз посещавах така по домовете и успявах да запиша песните. Моята майка сега ще спомена, тя също почина на 95 години и тя също знаеше много стари песни, защото самата тя е участвала на мегданско хоро и е пяла. И имаме 2-3 песни, които сме запазили и ние даже на няколко фестивала сме ги пяли някои от песните. Песните са изключително с богато съдържание. Просто нямам думи за песните. Ma
старите песни имаме около 40 песни събрани. 40 песни, 10 обичая имаме, като почти 5 от тях сме ги възпроизвели. И ние сме ги произвели абсолютно автентично. Искам да споменам също, че костюмите, с които са облечени нашият колектив, е от 100 години костюм. Това е също автентичен, стар костюм, който е вълнен, тъкано е, боядисвано е, после е диплено и е нашивано по много специален начин. Пулите също са направени по много специален начин. Ако са погледнат от близо, то просто като шили ръка не ги е пипало. Всичко е много точно, финно и пресилката, която се запасва отпред, също е от нашите прабаби. Те са ги такали на стан, а сега така от няколко години имам тук 2-3 певици, които знаят да ги шият на ръка и с специални конци си купуват и ги шият. И почти всички сега, дали ще има 2-3, които са с старите, иначе всичките са с нови, които цветовете са по-ярки, старите пресилки вече после замърсиха и при изпирането се зацапват. А ние не искахме да ги захабяваме, искахме да ги запазим така, понеже имаме музей в селото и там всичко, което не сме използвали от читалището, всичко, което сме събирали по домовете в Бояново, сме направили един изключително много атрактивен музей, в който сме изложили живота на бояновския поминък от много години. Значи вътре имаме поставен стан за такани на черги, на килими, на пристилки, на бяло платно. Там имаме също много стари черги, които не бяха дарени от възрастни жени. Там имаме много интересна дреха, която е използвана за венчаване на жената, която ни е подари. Всъщност дъщеря ни я подари, тя беше на 80 години. Може би 150 годишна е дрехата. Шаек, изтъкана от чаек, изключително красива дреха, изключително красива кройка. Даже и украшенията, които са тук метални, по-точно медни, също жената ни ги подари, дали ни ги в музея и ние сме ги съхранили. Имаме и много други предмети, които сме ги съхранили, поставени на специални станоци и понеже повечето участници в музея сме обикновено 2-3, нали, които се грижим най-много. За мен това е една голяма гордост, защото аз за 2 години, продължение на 2 години, сме събирали всичко това нещо и най-интересното, което е, че ние успяхме в самия музей да изградим една бояновска къща. Стара бояновска къща. От кой период? 1930 година. Значи с кирпич е направена. Отгоре е покрита с най-обикновени кермиди, турски кермиди. Вътре е измазана с скал, така както трябва да бъде къщата. Къщата е много хубава и до ден днешен се стои вътре в самия музей. В входа направена е ограда, дръвче има сложено едно, без деса, разбира се, но просто импровизация някаква. За мен това беше, аз бях и кмет 8 години в Бояново, това беше, за мен беше това една от най-големите гордости, че съм успял с много труд, с много лишение, с много ходени да го направя този музей и винаги, когато дойдат гости, когато правят другарски срещи, понеже и Бояново имало 3 поделения и сега като се събират, винаги ние им предлагаме да ги заведем там. Имаме написана историята на селото, която е предадена преди много години от съпругата на един бивш директор, който също е покойник. И ние успяхме да я припечатаме и така разказваме историята на Бояново и показваме всичко старо, автентично, абсолютно всичко. И всички имахме книга, имаме книга поставена, трябва да кажа, книгата се изпълни с много добри похвали, описания и така нататък. Всички са изключително доволни. Yeah.
след представянето на фолклорната певческа група от елховското село Бояново. Сега остана време, колкото да си кажем довиждане. Преди да се разделим, държа да ви поканя да бъдете наши зрители и следващата седмица. Чувствайте се винаги поканени. Когато имате възможност, гледайте ни. Фолклорна трапеза пътешества за вас, за да ви показва най-интересното от кулинарните и музикалните традиции на българите. Довиждане!